Любовта през погледа на едно пораснало момче, едно пораснало момиче, един шепот, две сърца, една мечта. Дон Жуан и Леди Флоу. В любовта няма място за двуличия, няма място и за големи приказки, малки дела, скъпи дрехи, бедна душа. Снимки с много хора, но всъщност сам. Човек винаги може да намери време за теб, ако не си му безразличен. Има съществена разлика между това да бъдеш за някого мисъл и да бъдеш смисъл, да бъдеш принцип или приоритет. Започваш да привличаш, когато спреш да преследваш любовта, най-красивото нещо. Когато своя човек откриеш, ще го познаеш. Когато най-красивото ме от него чуеш. Не, няма да те пусна да си тръгнеш и ти си като звездите, създадена дори в тъмнината да блестиш. Напук на всичките душмани, не няма повече да ближеш рани. Паднеш ли тялом, ще те подминат, паднеш ли духом, ще те стъпчат, но аз съм тук, за да ти подам ръка и да бъда твоята опора в живота. В крайна сметка всичко се свежда до че има съществена разлика между това да бъдеш за някого мисъл и да бъдеш смисъл. Понякога хората не те харесват, истинските просто харесват полза, която може да им донесеш. Важно е да го разбереш на време. Запомни, може всички да ти желаят доброто, но никой не иска да си по-добре от него. Самият огън трябва да гори в душата ти. Огън да си ти самият, да палиш, да вдъхновяваш, да гориш душата ти, да е топла и никога да не й позволяваш да изтива. Да топлиш около себе си, лесно е с думи жестове, засгрей ги и да не се отказваш никога. Една малка клечка кибрид пожар може да направи. От мене той да знаеш, няма сигурност. Любовта е единственото сигурно в нея, е това, което изпитваш вътре в себе си. Любов или сигурност? Сигурността дава спокойствие, но любовта е това, което те прави по-добър, по-истински, по-честен, верен, по-отдаден, грижовен, по-съвършенстван, да мечтаеш за по-доброто бъдеще за теб, за нея, за вас като цяло. Любовта не е егоистична, нито не е честна, не е невъзможна, защото ако има не в нея, тя не е любов. Или я има, или я няма, не копнеш, не и надежда, тя стремеш и действия. Въпреки страха ти, въпреки егото ти, въпреки всички и всякакви обстоятелства, тя е на тях, разбива стени, избира, доверява се, дори и да пристъпва плахо, доверява се, дава се. Отдава се присъствието в добрата дума, в целунатите очи, за лека нощ в разбирането на другия. Но преди всичко любовта е в живенето, в онзи реалния живот, в ежедневието. Когато същностите са разголени, не само телата. Когато заспиваш скушен, обичан и стоплен. Когато грешиш неволно, но опитваш пак, за да станеш по-добър заради теб и заради другия. Когато извинява е истинско от душа и сърце, и никога не честно, измолено или компромисно. Защото тя е станала частица от теб самият. Нараниш ли я, нараняваш себе си. Тя е та частица, без която не можеш, без която не се чувстваш цял, без която не можеш да си представиш живота, тя да се превърне в твоята зависимост. Ето това значи да обичаш. Не да дадеш, за да получиш, а давайки през любовта си към другия, да се превръщаш в по-доброто теб.